ние, че даже в Кирило-Методийската енциклопедия казах, че се спори дали Сава е сред тях. И когато започнах да търся името Сава, попаднах на един доскоро неизвестен препис, т.е. не е препис вече, но то е публикация на гръцки език на една служба за свети седмочистеници, която е различна от Мосхополската. 1742 година в Мосхополе е публикувана една служба на свети седмочистеници. И тя е известна до сега у нас. Тя се смята за най-старата служба. Обаче, в 1961 година се един гръцки учен публикува сведения за два екземпляра на по-стара служба, която е публикувана също на гръцки език в Венеция, където обаче те са обозначени като светила на България и Далмация. И там се среща житието на свети Кирил, т.е. на свети дам няколко пуснете ги, видите. Значи, Охридската легенда до сега беше известна като житие на свети Климент на 27 юли. Памет на светия отец, наш архиерарх и чудотворец Климент, епископ на България в Охрид. Тази служба обаче, тя е наречена житие на свети Сава и датата е друга. 26 ноември, памет на Кирил Методи Горан, Сангелари и Климент, но ми Сава. Бе намерено само едно житие и то на свети Сава. И по този начин, тази охридска легенда ми послужи да направим един документален филм, неизвестно за свети седмочистеници. Още 97 година ходихме в Охрид, след това отидахме в Турция. До град Бурса се намира една планина, която сега се нарича Олундак или Голямата планина, докато някога се е наричала Олимп в Мала Азия, Олимп, за разлика от Гръцки Олимп, или се е наричала Кешиждак, което значи планина на монасите, на Никалогия. И тръгвайки от тази, значи това е същата същия текст на Охридската легенда, повтарям, до сега се смяташе, че е житие на свети Климент и че било написано на гръцки език в 13 век от Димитър Панафиян и след това преведено на български. Аз твърда обаче обратно, че това е било най-напред на свети Сава, който е живял през 9 век, а свети Климент е починал през 916 година. Значи по-късно той като един негов събрат, това житие на свети Сава е било пригодено и като житие на свети Климент и е запазено в този вид до сега. Това пък поражда много други въпроси, защото всяко откритие на един факт вече поражда други въпроси за разрешаване. Тази служба е много интересна и с друго, защото в нея има три канона. Единият канон до сега неизвестен, беше само за Ангеларий и Гораст. И до сега беше известно в него има акростих Енос Ангелариос Синтогораст Дони. Аз обаче разчетох и Михаил Монин, т.е. от Михаил Монах. И предположих, че може би това е дело на българския княз Борис, който знае, че става монах, тъй като изоставя, като оставя своето князуване на своя син Владимир. Той става монах и е възможно, безспорно се знае, че българските владетели са знаели, учени са гръцки език, възможно е като монах той да е написал такъв канон за Ангеларий и Гораст. Защо? Защото Ангеларий безспорно е пристигнал заедно с Климент и Наум в Плиска, и се знае, че Ангеларий наскоро след това е починал в Плиска. И търсейки по-нататък тези сведения за свети седмочистеници, попаднах на друг любопитен факт в пак в Ватиканската библиотека в друг ръкопис. Намерих цяла поредица от 5-6 свески на ръкопис на
един цариградски велик мутех на цариградската държаша от 19 век, Аристархан Ставраки век, който е написал Нотиция епископатум. Това значи списък на епископите на цариградската църква от 1 век до 19 век. И там в продължение на месеци бях търсил и изваждал в една голяма моя тетрадка имена, бях написал Велеграда. И погледнах това Велеграда. И открих нещо много интересно. Значи, там пише Велеграда Кеканина, Нотио и Пир. Значи Велеград и Канина в Южен Епир и има списък на 10 епископи, между които Сергий 878, след това има един Даниел и след това има Клинис от 906 до 916. Има ли време да пише или няма? Да, само ето ти формат разговядам. Сега, за вас е важно, ако желаете да запишете тези неща, защото това е важен извор. Значи 906 плюс 25 юли 916 Клинис. Този Клинис означава, че това е Климент. Преди него обаче има един Даниил, който е подпитан. А преди това имахме Сергий, който е 878 година. И по този начин аз попаднах на въпроса къде е епископията на св. Климент Охридски. По този въпрос от 150 години се водят много спорове, обаче до сега нямаше разрешение, няма единодушно мнение. Даже се появи мнение, че той е в Великия в Родопите, други го смятат, че е в Охрид, което не е възможно, и на други места. Сега обаче попадам на това сведение, че е в Велеград и Канина в Южен Епир. Сега Велеград се оказа, че сега е Берат в Албания. И тук сега, защо там? Берат, бях прочел преди това, има един албански професор Попа, който написа 64-та година, че там в Берат се намират мощните на свети Ангеларий и Гораст. Има две такива икони. Тази служба също говори за отделен канон за свети Ангеларий и Гораст. Другия, втория канон ви казва за Света Богородица, не съм ви казал, сега казвам. Третия канон е вече за светите седмочисленици. Там винаги го има и свети Сава. Но защо мощите на свети Ангеларий и Гораст се намират в Берат? И ето ви значи, Кръстимир Станчев ви казах, че писа, когато писаха с Георги Попов една книга за свети Климент Охридски, че къде се намира епископията на Климент Охридски, до сега няма достатъчно безспорни извори и казва, просто остава нерешим този въпрос. Очакват се нови извори, които биха могли да го разрешат. Струвам се, че този извор дава възможност да бъде разрешен. И когато аз споделях пак с академик Васил Дизелев, той казва, да, това е късно, не е достоверно. Обаче един професор, Георги Елдъров, написа в моя подкрепа: когато архивите говорят, боговете да мълчат. И посочи в Annuario Pontificio, т.е. папския годишник, и до сега има една провинция, Бела епископия, Бела Велица, провинция, ето ви я, Бела Велица, провинция България Оцидентали. Значи това е Annuario Pontificio, което значи папски годишник, който излиза всяка година. 1978 до края на века беше, аз проверявах постоянно. Значи град Бела или Велица, а епископията на Климент Велички се казва, се намира в провинция Западна България.
И това има огромно значение за кирово-методивистиката, защото разрешава един от основните въпроси. Значи, епископията на Свети Климент е била в град Бела Велица, провинция Западна България. А преди това знаем, че от 893 до 906, естествено, той е бил епископ Тивериополски. На гръцки се казва, а на български Струмишки или град Струмица. Знаете сега е Македония. Тоест, по времето на Симеон, 893 година, той е бил издигнат за епископ най-напред в Тивериопол или Струмица и 906 година е пренесен. Преместен вече като епископ в град Велеград или Бела Велица, провинция Западна България. По-нататък обаче това име на Даниил ще послужи за идентификацията на Йоан Екзарх. Защото преди 900 година има едно писмо от един немски епископ Дитмар, който пише така. Папата е изпратил от Рим трима епископи, архиепископ Йоан, Бенедикт и Даниил. И тъй като между 878 и преди 906 имаме този Даниил, аз предполагам, че този Даниил е пристигнал от Рим в провинция Западна България, а пък този архиепископ Йоан е Йоан Екзарх Български. И тук преминавам вече към другия въпрос. Кой е Йоан Екзарх Български? И е ли той светец? Колко минути има време? Сега, набързо да ви кажа. До сега се смяташе, че Йоан Екзарх е само велик български книжовник. Това го признават и българи, и руснаци, и лихачов специално, и германци, австрийци и така нататък. По-малко се обръща внимание на неговата кариера като духовник. Обаче, 1984 година професор Боню Ангелов направи две кратки съобщения. В едното той пише, че според руския ръкопис Йоан Екзарх е работил в Рим. Работил в Рим. Какво е работил? Второто съобщение, че Йоан Екзарх е преводач на тълковно Евангелие. И до сега, в последната история на българската средновековна литература, се твърди, че няма аргументи за подобно тълковно Евангелие. За такъв превод. Наскоро обаче излезе рецензия на една книга, излязла в Прага 2005-2006 година, която се казва «Преводът на 40 беседи на папа Григорий Войслов за Евангелието», които били преведени в Чехия в края на 11 век. Обаче, през 1993 и 1995 година една много прецизна чешка следователка Емилия Блахова и Живка Икономова, в случая ли класическа филология, тя е съавтор, заедно с професор Добрев, на учебника по старобългарски език. Същата прецизна българка също, двете са направили изследване за лексемите в превода на 40 беседи на папа Григорий Войслов и езика на Йоан Екзарх български. И какво установяват? 71 лексеми се намират само в езика на Йоан Екзарх български най-напред в най-старите старословенски ръкописи, а ги няма в словник езика старословенския, т.е. в речника на старо-чешките, старословенски фактически, те смятат, че бил чешки език. А това какво означава? Това означава, че преводът е направен от Йоан Екзарх. И това ми дава възможност да напиша една и пълният член също, нали, членуването на края на думата. Значи, има много. Иван Гълъбов направи изследване за езика на Йоан Екзарх български, където показва, че в неговия език има безспорно задпоставен определителен член, който пък е най-важният отличителен белег на български език, съвременен с всички славянски езици. Сега, 2007 година в Благоевград изнасях един доклад за покровителите на Европа в старата българска литература. И там посочих, че житието на св.
Бенедикт Нурсийски, знаете, че той е първият покровител на Европа. По-малко се знае, че и свети Мартин е също покровител на Европа. И папата обяви 80-та година и свети Кирил и Методий са съпокровители на Европа. И аз там се занимавах с как са представени тези покровители на Европа в старата българска литература. Оказва се, че в житието на свети Бенедикт Нурсийски има редица такива думи, които предназначат чудото, мястото, манастирът. Следователно и това е преведено от Йоан Кайзер Болески. И сега това ми дава възможност да предположа следната кариера на Йоан Кайзер Болески. Той е бил един млад българин болярин, който е бил полиглот, знаел е еврейски, сирийски, гръцки, латински и вероятно старо-високо немски. Той е изпратен, защото името му заедно с Петър и Мартин, трима българи са били приети на 29 август 866 година. Този факт е малко известен, значи 866 година на 29 август трима български боляри са били приети от папа Николай I, като са му занесли, знаете, над 100 въпроси. Там са останали близо 3 месеца и са разглеждали християнските старини в Стария Рим. В това време папата, заедно с Анастаси Библиотекар и други, са подготвили знаменитите респонса на Николай Римият, консулта Бугарора, т.е. отговорите на папа Николай по въпросите на българите. Забележете, българите. Няма славяни, има българи. Аз предполагам обаче, не знае дали сте виждали, миналата година излезе една книга, спасителна книга, преведе я Петя Янева, заедно с Сергей Иванов, и те написаха, че това било превод от старогръцки на един византийски паметник за българите през 10 век. И там така са го окастрили. Значи в началото, а това е знаменития цар Симеонов изборник пред препис от 1073. В началото има една похвала за цар Симеон, като е безспорно това не е. Накрая има отново похвала. Вътре има разни бележки, които се различават от гръцки текст. И всичко това е изостанало, моля ви се, и останал само превод от старобългарски, от старогръцки изборник. Според мен обаче, това с което започна графо Грегисти Вулгаросон, пише на гръцки билейки българи, тези трима българи, които са отишли в Рим, са знали безспорно книжовния гръцки език, безспорно и своя език. Но явно, че Йоан Екзарх трябвало да е знаел или да е отишъл да учи и латински език. Но с оглед нуждите на българите, на българската аристокрация, която е знаела безспорно гръцки език, знаете, да ви не напомня много, професор Веселин Бешевлиев направи изследване на около 90 първобългарски или прабългарски надписи, които са на гръцки език, но с българско съзнание, или някои от тях са на прабългарски, но с гръцко писмо. Освен това, същия професор Бешевлиев написа една много интересна и важна книга, издадена в Германия, Берлин, 64-та година. Тя се казва Шпет Гришиш и Шпет Латайниш и Шрифтен Аусбургания. Значи късно латински, късно гръцки и късно латински надписи от България. Там той посочи една карта, в която личи, че повечето от надписите на гръцки език са на изток от София, а повечето на латински са на запад от самата София и от София на запад. Сега ще ви напомня, че в 880 година папа Йоан VIII пише до византийски император, че Илирик сега се владее от българите, следователно българите имат старохристиянска апостолска традиция и те са към Рим. Това е вече друг въпрос. Сега, понеже времето напредна, бих желал да ви кажа само няколко думи, че тези сведения на Емилия Влакович и Пехомова ни дават основание да смятам, че не само този превод на 47 на папа Григорий Богослов, но и редица други жития и други паметници, особено знаменития
синайски евхологии и даже киевските листове, които представлявали Петровата литургия. Това са литургични текстове, които са преведени и от гръцки, и от латински. До сега се смятаха, че били преведени в Чехия, че били в Велика Моравия, която не съществува, и се крадеше просто от България. Има един професор Мареш, публикува 75-та година в Сиров Методиано на немски език за началото на славянската писменост. Както ви казах, началото той започва с това, че Стихи и Методии са отишли в Велика Моравия, заради това били направили, това е световно историческото значение на Чехия, на Велика Моравия и прочие. Не споменава изобщо думата България, нито споменава българско изследване, нито речник. По същия начин, за съжаление, Емилия Блахова и Шивка Икономова, когато разглеждат тези текстове, те споменават руски, сръбски, чешки, словашки, хърватски речници. Нито един български речник не е споменат. При такова данначил мемория, т.е. отдаване на забравата, естествено, че изводите ще бъдат, че прилики има, ако има нещо южнославянско, значи това е сръбско или хърватско, България няма. Сега, искам да ви кажа, че един български историк, Димо Чешмеджиев, написа цяла книга и редица статии за това, има ли култ към Свети Кирил и Методий в България или няма. И той казва така, в днешните български земи няма техни светимощи, няма храмове в тях памет. Следователно, техният култ бил възникнал в чужбина и след това бил пренесен у нас и българизиран. Това, което ви казах обаче за Бела Велица, тя е била в провинция Западна България. Сега, забележете отново, пише го, за да се знае, че в 868 година, това са 150 години, значи в 868 година тези трима български пратници в Рим, значи двамата се върнали, обаче Йоан остава в Рим да работи. Петър се връща отново. Значи от 866 до 870 година България де юри и де факто е с Рим. Петър се връща втори път, като от България се връщат двама епископи от Рим. И те тримата, един е Павел, епископ на България, другия е знаменитият Формоза, който след това ще стане папа. И те убеждават папа Адриан II да признае славянската азбука, която е наречена в един парижки ръкопис Абецинариум Булгарико, значи българска азбука, и славянската литургия главно с оглед на българите. Това пък е мнение на един немски историк Ватенбах. Аз го намерих у Иречи история на българите. 1978. Значи, понеже бързам да кажа накратко. Значи от 868 година още от Рим, официално и легално, са били пренесени предишните преводи на Кирил и Методий и на техните ученици от Рим в България. А не едва след 886-та, както до сега се твърди. Това са цели 18 години, което е изключително важно. До сега се твърдеше, те били дошли голи и боси, не носили никакви ръкописи, затова трябвало тук у нас по памет да възстановяват преводи. Няма такова нещо. Българските легати са били боили, които са отишли с огромна гвардия, с помощници, с коне, с слуги и така нататък. Всичко това е донесено официално и легално. Второто важно, което искам да ви подчертая, значи Йоан Екзер български има сведения. Не само, че е бил в Рим, но има сведения, като монах Йоан на Синайския манастир бяха открити два канона от монах Йоан някой си. Един е за Рождество на Свети Йоан Кръстител и Предтеча, който е негов духовен покровител, обаче другия е за върховните апостоли Петър и Павел. И това нещо се каза, че анонимно не се знае. Аз предполагам, че това е от Йоан Екзер. След това и
има едно сведение от Анастасия библиотекар, който казва: аз благодаря на моя приятел дякон Иоанн, който ме подтикна да преведа Пасио Санти Деметри, т.е. страданията или житието на свети Димитър Солунски от гръцки на латински. Пак предполагам, че това е дякон Иоанн. След това има редица писма от папа Иоанн VIII, който пише, че изпраща в Далмация, а след това и България, 879 година, един презвитер Иоанн и пише за него Фиделис, т.е. доверен на мен и на далматинския княз. До тук, до 879 година, той е значи Боил, монах, черноризец, дякон, презвитер. След тази дата време той е изпратен като екзарх на кого? На Методий, който е Моравски в град Морава. И след това, след 885 година, Йоан става наследник на архиепископ, на архиепископ Методий Моравски. Аз и до сега виждам обдивно чешното, който да казва, има един списък на архиепископите на България, кой е архиепископ и писал Угариес, каза, че били охридски архиепископи. В самото заглавие пише архиепископите на България. А 78 година един немец Принцин публикува испанска нотиция, в която се казва така: Юстиниана Прима е българската църква. Тя беше начало с примас. А този примас, казва, е примас, няма смисъл да го пиша, но ще го пиша. Но той казва пребол. А то преболи, то е, знаете, пръв вели преболи, което значи и на гръцкия протос. И казва, защото у българите преболи е пръв, както на гръцки протос. И казва, словеники и ти вулгарики, ке славики, преболи е пръв. Тоест, на словенски или български и славянски, ето ви идентификация, тоест тъждество на тези понятия, пръв е, преболи означава пръв на гръцки или примас на латински. И имам друго сведение на латински език, че 5 години след смъртта на св. Методий архиепископ Йоан го заменил. А пък това е малко преди 900 година, когато идват маджарите, прогонват от Панония българите и тогава Йоан е отишъл в българската столица. И в Рим прочетох една докторска дисертация на един грък Барналинис, който пише изрично така: през 917 година цар Симеон издигна архиепископ Йоан за патриарх. Сега, изнасях доклад в Букурещ 99 година и за Йоан Нейзер като архиепископ на българските земи и светец, а миналата година изнасях доклад, че Йоан Нейзер е и поет, тъй като името му е написано така Ан. Само Ан, което обаче означава, той е било на глаголица и означава Ян. И понеже в житието на св. Кирил се говори за един патриарх Анис, а той е Янис или Иоанис, което по новогръцки се произнася Янис и по същия начин е и тук. Значи на глаголица има една и съща буква, която е за А или за Я. И оттам и моя кръстих Сава Пя, след това беше потвърден от Бойка Мирчева, че има Синкел Сава Пя. И накратко, значи според мен, светите седмочестници са били чествани най-напред в провинция Западна България, къде са били пренесени не само мощите на св. Ангелария, починал в Рим, той се починал в българската столица Плиска и пренесени там, пренесени са мощите на св. Гораст, някъде, където той е пробит, и частици от мощите на св. Кирил и Методий и на други техни събрати. Тоест, според мен е възможно този култ да е възникнал още през 10 век в България. След това, може би са изчезнали старобългарските ръкописи, но са останали на гръцки език. Две служби на свети седмочисленици, има редица икони, фрески и така нататък в албанските земи и, разбира се, в Македония.
Но аз подчертавам нещо изключително важно. Йоан Нейзър е бил архиепископ в България от страна на Рим след 885 година и той е ръкоположил свети Климент като епископ 893 и след това 906 го е преместил в Бела Велица провинция Западна България. Той е ръкоположил и Константин Преславски. Според мен също Йоан Нейзър е черноризец храбър, който е написал за буквите на Константин философ. Той е написал житието на свети Кирил, похвалното слово за свети Кирил, житието на свети Методий и похвалното слово за свети Кирил и Методий. Защото по език, стил и възможности, като един много високо образован, влиятелен, богат човек, който в продължение на 50 години се занимава с книжовна дейност. Освен това, има един негов съвременник, презвитер Иоанн, който казва: аз преведох житието на свети Панкратите Вавилински и на свети Антоний Велики по поръка на архиепископ Йоан, църковен строител на българските земи. И най-накрая, свети Йоан Нейзър има памети за него, заедно с свети Кирил Методий и папа Климент Римски, и има тропар за него. Ти унищожи езическия свят и укрепи властта на царя, т.е. на цар Симеон. Ето ви цялата връзка, с която аз потвърждавам, че култ към свети Кирил и Методий е имало в България още от 10 век, който продължава до 19 век, и че Йоан Нейзър е не само велик български писател и поет, защото намерих десетина, както ви казах, акростиха с името Ян, но той е бележит дипломат, полиглот преводач, оригинален творец и църковен строител на българските земи, като архиепископ и патриарх и светец. Сега друг е въпросът, че вероятно неговите мощи, той вероятно имал саркофаг за него и богатата библиотека са били отнесени в Киев или в Цариград и оттам пак в Русия по времето на 968-72 година, когато руснаците идват, преземат българската столица и изнасят основните